Престъпниците били изправени пред Темида за извършени 3 телефонни измами в периода 5-11 май 2015. Измамниците впримчили в схемите си жертви от село Шемшево, Русе и Горна Оряховица. Действали по познатата схема освобождаване на колето от чужбина. По този начин нанесли материални щети на избраните произволно възрастни хора в размер на 9063 лева. Само от една от жертвите си успяват да задигнат 7863 лева, представляващи стойността на голямо количество златни накити. В средата на миналия месец пък районната прокуратура в Велико Търново привлече в качеството на обвиняеми 3 лица за извършени телефонни измами, като бяха претърсени различни адреси на територията на град Русе и град Ветово. От жилищата са иззети парични суми в размер на 9000 лева в различна валута, златни накити и мобилни телефонни апарати, които имат отношение към извършените измами на територията на Велико Търново. И тримата задържани са осъждани за престъпления против собствеността, като двама от тях и за измами. За извършеното деяние законът предвижда наказание лишаване от свобода.